Здравейте! Апдейт! Ще го кача видеото петък. Да, ако искате го гледайте. Няма никакъв проблем. Така че да. В главния профил ще го кача. И това искат да ви кажа. Там гоним 30 абоната, абонирайте се. И ми се абонирайте, защото гоним 50 абоната в Naruto Fan BG. Така че да. И чао от мен. Беше ми приятно. Аз съм Жужко и по-познат Naruto Fan. И да. Чао.